Обобщаваме накратко, говорим за присъствието на фигурата на Одисей в следвоенната немска литература. Основно, концентрирам се основно върху прозата и ще назова определени примери. Започнах малко да назовавам това, че има различни начини на подход към митологичната материя, които предприемат авторите, които се занимават с това. Има различни автори, които се занимават и с теоретизирането на този въпрос. Например, полската германистка Мария Кланска ги определя като два вида. Както казах, Nachtdichtungen, т.е. преразкази, и Neudeutungen, т.е. тълкования, нови тълкования на съответната материя. Всъщност, три вида, извинете, има и един трети, който представлява възприемане на предначертани основни схеми, които по този начин може или просто да се преразказва съответния мит, адаптиран за нова публика, може да се ползва мита, който след това бива допълнен, леко видоизменен, бива довършен с нещо, което в оригиналния мит не съществува, а също така може и да се ползва просто като един вид асоциативна рамка, като интертекстуална препратка, която да се интегрира в текста. Освен това, с теоретизиране на този въпрос се занимава и Теодор Зилковски. Според това разграничение има два вида. Едните или разказват наново, като към тях отново са преразказите, или пък тези, които се занимават с това да довършат разказа с нещо ново, да прибавят нещо ново към митологичния разказ. Или пък за такива, както казахме вече, Херман Штайл, завръщането на Одисей си е абсолютно по-скоро към графата преразкази. Към тези, които допълват мита по някакъв начин, можем да броим Одисей и свинете на Лион Фойхтфангър. Също така Зилковски причислява Одисея на Никос Казанцакис към това, към тази графа. Също така може да има и такива, които до известна степен запазват архетипната рамка на разказа, но пък изпълват действията, делата на героя с нов тип мотивация, нова, модерна, съвременна на авторите мотивация и са ориентирани съответно към проблематика, позната на съвременната на автора публика. Такъв тип роман, за който ще говорим малко по-късно, е Шестата песен на Ернст Шнабел, която е написана през публикувана е през 1956 година. Има и един друг вид, който трудно може да бъде причислен към някои от тези видове, които прибавих. Изброих до сега, бих прокачествила като един вид преливане на мита със съвсем друга реалност. Затова това прави Ханс Ерих Носак в неговия роман Некия, разказът на един оцелял, който излиза през 1947 година. И ако искате, мога да ви разкажа кратко за някои от тези. Ще започна по хронологичен принцип, както почнах. Първия е... Всъщност, не съм се задълбочавала толкова много в заниманията си с завръщането на Одисей на Херман Штайл. Само да попитам нещо. Да. Само нещо. Когато казвате, че се правят преразкази, на мен е интересно, като се преразказва, примерно, Одисея ли се преразказва като текст или се преразказва това, което общо взето се знае за Одисея, защото това не е едно и също. Да. Понеже, нали, по принцип ние казваме така, съществуват произведения, да кажем, съществува Илиада, която е
точно определен текст, нали, за кола. Съществува ли сега? Но съществува, казваме, цикъл. И сега, нали, цикъл започва естествено с Зевсите мида и, нали, идеята за това, че ще избухне война и ще стане страшно в света на хората и всичко свършва със смъртта на Одисей. Нали, това още Прокъл го пише в своите хрестоматии, че накрая Одисей бива убит от сина му Телегон, който го среща така, като към него не се познава. И нали, това се утвърдило като класически троянски цикъл. Нали, и аз казвам време на време, че Патриарх Хоти го е резюмирал това нещо в Хилядокнижие. И благодарение на това ние въобще ги знаем тези неща. Разбира се, има и в Аполлодор, нали, горе-долу представен постоянно френска история, по негов си начин, доста по-различен. Така че, когато започне да се преразказва, е много интересно какво ще избере един писател, дали ще преразкаже произведение или ще работи върху мита, както горе-долу останало. Разбира се, може да ползва Вергили, или не може. Ами, за съжаление, мисля, че специално за завръщането на Одисей, тъй като го познавам по-скоро през преразкази, през негови резюмета, тъй като се оказа, че тези текстове, колкото интересни да звучат, са доста трудни за намиране дори и в Германия. Прекарах доста време в престоя си в Германия да ги търся. Някои от тях се намират само в оригиналното си издание, не са преиздавани. Носак е преиздаван, на което се сещам. Не бих могла да отговоря на този въпрос специално за Херман Штал. Иначе другите произведения, които се занимават не с преразказ, а с видоизменяне или с адаптиране на проблематиката, те боравят с Одисея и то си личи. Да. И си личи по елементите, които са подбрали, по начина, по който са ги подредили и така. Не, то ти твой тангер е напълно ясно. Да, абсолютно. По същия начин се работи в шестата песен на Ерн Шнабел, макар да е по друг начин, да представя друг... По друг начин да представя епизода, така да кажем, по същия начин и при Валтер Генес. Вече при Ханс Ерих Носак, при Некия, говорим по-скоро... Там не може да се каже за директно предаване на елементи от Одисея, не може да се говори за това. Там, ако трябва да сме съвсем конкретни, Одисей даже не се споменава директно, но съществува някакси така единодушие сред читателите на романа, че се има предвид Одисей. Просто. Освен това, там мита за Одисей е съчетан и с част от историята на Орест, тъй че там е доста по-комплексно и доста по-на асоциативна база се работи. Не е толкова близо до текста на Одисея, примерно, или до друг текст, който се занимава с Одисеи. Понеже почнах за Некия, може направо да продължа така или иначе хронологично. Ако пропусна Одисея, извинете, защото него пък повече го познавате и може би него да го оставим за последен, за да го обсъждаме по-обстойно. Ако продължа с Некия, това е роман, който започва с факта, че разказвачът се събужда в... някъде в покрайнините на един разрушен град, сред други хора, които заедно всички са преживяли някаква тежка катастрофа, някакъв тежък катаклизъм. Всичко това, разбира се, е алегория на войната, която е приключила, и алегория на унищожаването, сриването с основи на града Хамбург през Втората световна война. Носък е от Хамбург. И неговия разказвач поема на един път обратно към града сам, за да намери отговора на въпроса какво се е случило, какво са претърпели всички. В очите на разказвача той е единствения, който в момента разсъждава сравнително трезво. Другите хора са някак неспособни на разсъждение.
И той се озовал в един град, който е противно на очакванията не е разрушен. Всичко си е така, както се е случило, както си е било преди да се случи съответната катастрофа. Просто в него няма хора, няма нито един човек. Единствения, когато среща разказвача в своя път там, в самия град, е неговата по-лоша половина, така да се каже, която, с която той трябва в една борба своеобразна между тях. Той трябва да победи. След това се стига до слизане на разказвача в подземното, в царството на сенките, съответно, където се среща с майка си, с която той е във връжда, с която се помирява. Постоянно има един образ на неговия баща, който се появява, с който той разговаря, но неговият... Но не е никак ясно. Бащата е по-скоро един призрак, който също се появява. И сигурно така разказано, предполагам, че е доста трудно човек да осмисли, нали, да се направи аналогията с Одисей, но има много малки препратки, нали, малки детайли в текста, които срещата все пак... Срещата с майката, нали? Да, срещата с майката, със сигурност. Това е най-категоричното, да, нали, от всички неща. И разбира се, винаги трябва да имаме предвид, че самия съвременен читател има предвид, че завръщащия се от война бива асоцииран с Одисей по това време съответно. Много... Другото нещо, което е характерно и за този роман, и е характерно за всички, които всъщност се занимават с Одисей, че аналогично на Одисея и тяхната структура от гледна точка на разказ е много сложна, много комплексна, много се борави с разказ в разказа. Тук също е така, в некия се достига до такива крайности, че читателя много трудно проследява кога кой разказ приключва, кой разказ започва, кой точно разказва в този момент. Не е само този разказвач, който тръгва обратно към града. И завършва с един доста отворен за тълкования, край. Лошата половина съответно на автора е победена. Помирението с майката е факт. Но той се завръща при тази маса хора, които все още продължават да не могат да разсъждават достатъчно ясно. Може да се каже обаче, че може би това е един вид препратка към това, че всеки човек, всеки индивид след военната обстановка, която е много характерна кризата на идентичността, някак си се проявява като затворен в собствената си вселена и неспособен да общува с останалите. Мисля, че до известна степен тази невъзможност да види хора, с които може да комуникира останалите, те са просто една относително безформена маса. Нещо такова се използва като описание в книгата за него. Търсенето на пътя към себе си и тогава отново към останалите индивиди е доста интересно. Като мотив също така има един момент, в който същия този разказвач се проявява и като творец, защото създава от кал една жена, извайва от кал една жена, която съответно в един момент оживява. И точно там, при нейното оживяване, се разразява и спора между него и неговата по-лоша половина. Тази жена не оцелява, бива, срутва се отново голяма кална маса върху нея и до тук, нали, с неговото творение. Като
интересна препратка и интересен въпрос от страна на автора.